Добро утро, прекрасни хора! Много вярвам, че след вчерашния празник днес имаш една лежерна, спокойна, малко по-мързелива и бавна сутрин. Да я наречем Айляшка, една много хубава пловдивска дума, която аз много харесвам. Моята коприва на здраве с моята дневна сутрешна порция коприва. Вярвам, че продължаваш с този цикъл и уверена съм, че ако правиш копривата, със сигурност, то няма как да не е иначе, а усещаш как, колко много сила ти дава тя, колко си много устойчив в нещата, през които преминаваш в момента. Така че всяко малко действие, което превърнеш в твой навик, всяка мъничка грижа, която превърнеш в твой навик ежедневен, всъщност има огромната сила да променя живота ти. Всяка мъничка грижа, която обаче си съумял да направиш ежедневно действие, ето това е голямата сила, ето това е истинската грижа. Не да отидеш една седмица някъде и от сутрин до вечер да си правиш процедури и единствено и само да се грижиш за себе си. Това е прекрасно, разбира се, но ако ти в ежедневието не направиш някакви малки неща, които да се погрижват за теб, за твоето тяло, за твоята психика, за твоя начин, по който се чувстваш, то тогава онази седмица ежедневна грижа от сутрин до вечер, нейният ефект ще бъде много краткотраен и няма да ти свърши особена работа. Знаеш, в един много специален цикъл сме в момента, говорим си тази седмица за прошката. Уверена съм, че ако детоксикираш ума и емоциите си през прошката, вече си започнал да усещаш това облекчение, това продишване, тази вътрешна лекота, защото това всъщност е началото на всеки лечебен процес. На връзката ти с самия теб, на връзката ти с другите, на връзката ти с живота. Всичко започва през способността ти да махнеш чувала с картофи, който носиш на гърба си и за който говорихме в едно от предишните ни лайфчета. Разказах ти една много ценна притча за това. В неделя или утре е сирни заговезни или прошка, деня, в който хората осъзнават, че така, никой не е идеален, че всички ние правим грешки, че всички ние наистина понякога казваме думи, които не сме искали да кажем или правим постъпки, които по някаква причина са наранили някого, но ние съжаляваме за тях. Утре е ден, в който така хората наистина се настроят на честотите на прошката. Аз вярвам обаче, че ние в нашата супер прекрасна групичка го направихме в дълбочина. И както ти казах, ако усетиш, че това е твоята практика в момента, не я спирай, продължи я от 5 дни, в които я правим заедно, направи я 10 дни. Продължи с този детокс, ако усещаш, че в момента това много добре ти влияе, че това е нещото, от което си имал нужда. Наистина, с прошката започва целият лечебен процес на живота, във всеки един аспект. След това обаче, когато утре завършиш последната прошка, ако тя е последна, или когато завършиш прошката, независимо кога е това, дали е след 10 дни, дали утре, непременно си направи 5 последователни дни или следващата седмица. Обичам и харесвам себе си, ако си момиче особено. Защото прошката и обичам и харесвам себе си, те са абсолютно взаимоприплитащи се. Когато човек започне да заобичва себе си, говорим за здравословната, здраво стъпила на земята обич към себе си, онази, която не ти позволява изцяло да пренебрегваш себе си, защото има много хора в тази група, която имат склонността изцяло да пренебрегват себе си и само да бъдат посветени на близките хора и на хората около тях, това не бива да се случва, защото това е една крайност, която рано или късно този дисбаланс ще доведе до нещо в живота, което няма със сигурност да е много приятно и ще принуди човека да се променя.
А прошката и обичам и харесвам себе си са две практики, които е много важно да бъдат прилагани една след друга и дори едновременно. Можеш да ги съчетаеш последния начин, ако вечерно време ползваш прошката, тя има само дълъг формат, защото прошката няма как да се направи кратка практика, която да има истинска полза, истински смисъл от нея. Прекалено е специфична, прекалено много неща са нужни да бъдат направени и няма как да има кратка версия на прошката, която на всичкото отгоре и да бъде работеща. Затова прошката има само дълга версия. Най-вероятно ти я слушаш през вечерта, когато си лягаш за да заспиваш. Ако имаш нужда, ако усещаш, че тази връзка с самия теб е леко отслабена, може сутрин да комбинираш, като използваш кратката версия на обичам и харесвам себе си. Така ще влезеш в един много приятен ритъм, в който всяка практика ще помага на действието на другата. Защото когато ти заобичаш себе си, ти ще искаш да пуснеш чувала с картофи от гърба ти. Когато заобичаш себе си, ще искаш да оставиш миналото там, където му е мястото. Двете неща са много преплетени и много биха помогнали едно на друго. Днес обаче искам да си поговорим малко и за храненето. Защото, както знаеш, храненето може да бъде отрова за тялото, може да бъде обаче и лекарство. И по-точно за ритъма на хранене, една много-много важна и ключова за мен тема, защото наистина срещам изключително неразбиране по темата за хранене. Аз се занимавам с нея откакто така съм се заела със себе си, откакто осъзнах, че е много важно да полагам някаква малка грижа за себе си, обаче редовно, обаче всеки ден, откакто започнах да медитирам, защото това е основната ми ежедневна грижа, която аз полагам за себе си и която буквално ме спасява, която буквално ми помага да живея един наистина много по-пълноценен живот. Темата за храненето е нещо, което много силно ме вълнува и много често наблюдавам хора, които изпадат в невероятни крайности по отношение на храненето. Хора, които не се хранят. Хора, които консумират изключително минимални дози храна, буквално хомеопатични дози храна. Хора, които подлагат организма си на нечовешки хранителни режими. Хора, които съсипват стомасите си, съсипват телата си, съсипват бъбреците си. Имаше един такъв режим на хранене, който беше изцяло само на месо. За съжаление, негативните резултати от храненето идват след време. Човек не може да ги осъзнае в момента, в който прилага някаква драстична и крайна диета или режим на хранене. Даже в момента, в който прави тази диета или режим на хранене, много често човек усеща че сваля някой друг килограм, че се чувства малко по-добре. Обаче истинските проблеми за организма се случват някъде по-напред във времето. И за съжаление много хора, преди да усетят, че са нанесли някакви щети върху организма си, понякога е доста късно. Развалени стомаси, метаболизъм, който никак не работи нормално, трудно се усвоява храна. Когато човек е бил на дълъг и продължителен, изтощителен режим на нехранене, обикновено след това дори и малкото, което хапне, то му се лепи на тялото. Той започва още повече да намалява храната и влиза в един невероятен омагьосан кръг. Мисля, че ти е много познато. Сигурна съм, че всеки съвременен човек, който държи на себе си и на здравето си, е прилагал в различни етапи от живота си различни режими на хранене, различни опити да подобри начина си на хранене. В момента навлязоха прекалено много едни био, супер здравословни начини на хранене, които също придават един малко по-изкуствен модел на хранене, който е неестествения, така да го наречем. Залита се в крайности в тази био и супер полезна и здравословна диета, здравословен начин на хранене. И всъщност забравяме, че храненето най-вече е въпрос на здравословен ритъм.
Така както Луната има периоди, в които се пълни и се налива, така има периоди, в които намалява, изпразва се, освобождава ненужното. Също както Луната има тези ритми на наливане и на освобождаване, както Слънцето върви през своя естествен цикъл, както природата променя от зимата отива в пролета, после лятото, есента, смяната на сезоните, смяната на ритъма, смяната на режимите. Ето това е нужно да се прави с тялото. Аз също съм правил доста експерименти със себе си. За щастие съм доста разумен човек, доста много наблюдавам, доста много внимавам в това какво се случва, доста много мисля върху нещата. За щастие нямам такива някакви поражения върху тялото си от режими на хранене или от такива експерименти със себе си. Но онова, което истински работи за мен и онова, за което ще ти разкажа и в момента, което съм разказвала и преди и което много настоявам да предам като опит, като знание, като експеримент, който съм правила дълги години със себе си на първо място, защото не винаги човек е нужно да мине през някакви супер драматични здравословни проблеми, за да открие верния път. Понякога можем просто да се получим от опита на другите, от грешките на другите. Прошка е утре, както вече ти казах преди малко, и ние поставихме много ключово здравословно начало на тази прошка. 5 дни, в които детоксикираме ума си, защото детоксикацията на тялото минава през детоксикирания ум. Хората, които имат проблеми с хранителни режими, хората, които имат проблеми с килограми, това са хората, които трудно детоксикират ума и емоциите си. Защото тялото и ума са свързани, ама толкова свързани, колкото все още съвременният човек не може да си представи. Ума е този, който моделира материята. Ума е този, който има силата да трансформира и преобразява материята. Всичко започва от тук. Затова беше много важно да започнем с този 5-дневен детокс на ума и емоциите, с тази прошка. И не случайно в нашите традиции прошката дава началото на Великденския пост. Най-дългия пост в годината, най-ключовия пост в годината, защото след дългата зима, през която са минали телата ни, след малко по-застоялия начин на живот, след малко повече живот, в който сме били вътре, малко повече в затворени помещения, отколкото навън сред природата, е много ключово, след като почистим и детоксикираме ума и емоциите, да включим към това и тялото. От понеделник започват Великденските пости. Искам да се върнеш мислено назад във времето. Със сигурност си чувал, че нашите баби и дядовци са били една от най-здравите нации в Европа и не само в Европа. И причина за това са били стриктните пости, които те са спазвали. Не само Коледни и Великденски, но сега ще си говорим конкретно за Великденския пост. Нашите баби и дядовци, нашите предци, те са живели изключително хармонично със себе си и с телата си. Защото режим на хранене не означава глад и гладуване до безпаметност, както много хора го приемат, че за да има някакъв ефект върху тялото, за да усетиш ефекта върху тялото, ти трябва тялото да го лишиш от абсолютно всичко и тогава то ще ти покаже, че започва малко по малко да снема от себе си ненужното. Изобщо не е нужен глад. Нужно е избор. Избор на това с какво да се храниш през ключови определени периоди от годината. Изключително важно нещо, което трябва да ти кажа. Не глад, а избор на определени продукти. Бих ти препоръчала дори никога да не си опитвал да постиш. Да опиташ. Дори да го направиш в рамките на една седмица или на 2 седмици, но непременно да опиташ, защото поста е умението да избираш, умението да избираш определени храни, с които да се храниш в определен период от време. И то на всичкото отгоре, тук говорим за храни, които са истински полезни, които са истински здравословни и които истински ще дадат стойност и ще добавят
качество в твоето тяло и респективно в твоите мисли. Режима на хранене винаги трябва да е свързан с промяната в начина на мислене и в начина, по който възприемаш света и в, на твоите емоционални нагласи и настройки към света. Иначе само режима на хранене няма да свърши особена работа. Много е ключово да осъзнаеш точно това, че ако ти искаш да се научиш да управляваш своите мисли, ако ти искаш все повече да пускаш ненужните неща от себе си, ако ти искаш все повече да се научиш да взимаш положителни мисли, да избираш положителна настройка към света и да имаш положителен ум, това трябва да се случи на няколко различни нива. Затова постепенно добавяме нови такива нива. Не може да искаш да се храниш безпаметно, безпардонно и да вкараш в тялото си всичко, което попадне през погледа ти, а в същото време да се опитваш да избираш положителна нагласа и настройка към света. Те са абсолютно несъвместими. Двете неща са различни аспекти от твоята същност. Те са различни аспекти от едно цяло. И едното и другото е добре да бъдат, да вървят ръка за ръка. Поста, много държа да отбележа, не означава да гладуваш. Поста означава единствено да започнеш да избираш храната, която да консумираш за определен период от време. Въпреки че аз не хапвам месо от много дълги години вече, аз не съм веган. Аз хапвам млечни продукти, както и животински продукти. Но непременно в определени периоди от годината аз освобождавам тялото, давам му възможност да се възстанови. Тялото е съвършен механизъм. Не е нужно да го подлагаш на глад и тормоз, защото то след това ще ти отвърне с това, че дори като хапнеш една салата, тя ще се лепи по теб, защото ти до такава степен ще забавиш метаболизма, че всъщност всичко това, което евентуално си свалил като килограми от тялото ти, всъщност след това ще се превърне в отрова. И колкото и малко след това да хапнеш, то ще затормози метаболизма ти и ще се лепне някъде, защото тялото се чувства като на война. При всеки такъв прекалено стриктен хранителен режим, тялото се чувства като на война. Той изпитва тотален недостиг. Когато той изпитва тотален недостиг, тялото има потребността, защото, както казахме, то е съвършена система, съвършен механизъм, който има способността да се моделира, да се настройва спрямо ситуацията в момента. Когато човек е на крайен режим на хранене, в който се храни съвсем малко или почти не се храни, тялото има потребност да започне да трупа, защото то е в режим като на война. То има нужда да трупа, така че при още по-голяма нужда да има откъде да вземе ресурс. Затова повечето диети и режими на хранене не вършат никаква работа. Затова глада никога няма да ти свърши работа. Затова ще ти свърши работа умереното хапване, редовното хранене, но в режим, в който от време на време да позволяваш на тялото да се само пречиства, забележи. Поста е режим, при който позволяваме на тялото да се само пречиства. Защото всъщност млечните продукти, те са полезни, ако разбира се са качествени, но те образуват в организма слуз, която слуз започва да прави средата в тялото кисела. И за да може тялото да се самопочисти, а тялото прекрасно се справя с освобождаването на тази слуз, е нужно за някакъв определен период от време да изключим тези млечни продукти. Така че да дадем възможност на тялото да заработи на един друг режим и да може да освободи, да детоксикира, да освободи. Искам да забележиш отново нещо много важно. Първо започнахме с детоксикацията на ума и емоциите. Сега ще продължим от понеделник. Ако решиш, разбира се, защото правото на избор е на всеки човек. Аз лично съм направила своето за себе си
И го правя с огромно удоволствие. Не го правя като някаква мъка, като нещо ужасно, което сега ми предстои и аз ще лишавам себе си от някакви вкусни вкусоти. Защото докато не започнеш да постиш, ти никога няма да осъзнаеш колко вкусни неща има за хапване. Ама колко супер вкусни неща има за хапване, в които няма никакви животински продукти. Дори не можеш да си представиш. Дори не можеш да си представиш колко е лесно в момента да постиш в сравнение с преди 10, 15, 20 години, защото в момента почти всички добри места за хапване, те се съобразяват с постите и винаги предлагат нещо прекрасно, което можеш да хапнеш. Така че това, което бих ти казала, след като започнахме този процес на детокс на ума и на емоциите, след като започнахме малко по малко да махаме картофите от чувала, който носим, след като осъзнахме, че всеки човек има право да действа спрямо нас така, както той намери за добре, ние обаче имаме право да прекъснем обидата и нишката на обида и така неприязън и в същото време да вземем решение как точно да продължим комуникацията и взаимоотношенията с този човек. От тук нататък вече можем да започнем да се погрижваме и за нашето тяло. Истински ти препоръчвам да настроиш себе си и от понеделник да опиташ да влезеш на един малко по-различен режим на хранене. Режим на хранене, в който ти в никакъв случай няма да бъдеш гладен, само ще избираш храната си. Ще избираш и то в полза на истински живата храна, на истински храната пълна с витамини. Сега е точно такъв период, в който започва да излизат на пазара истински свежи продукти. Ще имаш много голям избор от неща, от които можеш да избираш с какво да се храниш. Говорим само за избор. Нещо изключително ключово, което непременно трябва да ти кажа, запомни го добре. Хората правят една огромна грешка. Когато започнат да постят и когато махнат животинските продукти, онова, което основно влиза в менюто им, е тестените изделия. Голяма грешка. Много сигурно си чувал и чел за хляба, за качеството на хляба и така нататък. Няма да се спирам на тази тема точно днес. Но не заменяй храненето с животински продукти, с тестото и всички тестени изделия. Аз не съм човек, който отрича тестените изделия, аз ги обожавам. Но не замяната едно с другото. Не с тестените изделия. Не всеки ден да ядеш банички, кифлички, пица, паста и така нататък. Не. Махни тестото, махни бялото брашно, поне малко. Може да хапваш някакъв хляб, но хапвай съвсем мъничко. Целта на поста не е да замениш животинските продукти с тесто. Целта на поста е да замениш животинските продукти с свежа храна. Има толкова много свежи продукти в момента на пазара, от които можеш да приготвиш прекрасни неща и те наистина да направят нещо прекрасно за тялото ти. Аз съм човек, който обожава добрата кухня. Аз съм човек, който обожава добрата храна. И хапвам хубава храна. Обожавам добре приготвена храна. Храна приготвена с любов и с отношение. Но си давам сметка, че така както има периоди, в които консумираме онова, което обожаваме и онова, което ни е така най-най-любимото, така е много важно да има периоди, в които лекичко да облегчаваме тялото, но да го правим не през онези драстични режими, в които лишаваме тялото от храна, от витамини, от минерали, от фибри и от полезни съставки. Защото онова е точно ефекта на йо-йото. То ще ти даде някакъв временен резултат, евентуално. След това обаче нещата ще станат още по-в нататъчна фаза ще отидат, защото когато ти забавиш метаболизма, а това се случва, когато спреш да подаваш на тялото достатъчно храна. Когато забавиш метаболизма, след това ще ти е нужно много дълго време, за да възстановиш целият този процес и тялото ти да започне да функционира нормално. Но когато постиш, когато просто ограничиш част от нещата, които избираш да хапваш,
тогава истински ще направиш нещо добро за тялото си. И в комбинация, разбира се, с любимата ни коприва, в комбинация, разбира се, с практиката, която от понеделник ще правим следващите 5 дни, медитацията «Обичам и харесвам себе си». Когато заобичаш себе си, това е също един страничен ефект, който се случва. Когато заобичаш себе си, ти нямаш потребност вече да вкарваш в организма всичко, което видиш. Когато заобичаш себе си, ти искаш да даваш на тялото си истински питателна, полезна, жива и свежа и цветна храна. Така че това също ще подпомогне способността ти да избираш храната. Препоръчвам ти да опиташ, препоръчвам ти да започнеш да се настройваш, защото поста и въобще всеки режим на хранене има нужда от малко време, в което да се настроиш, да си дадеш някакво обещание, да осмислиш малко нещата, когато отидеш в зеленчуковия магазин, да си вземеш някакви плодове и зеленчуци, така че да се подготви за това, което ще ти предстои. Настрой се, имаш достатъчно време и направи нещо добро за себе си, защото, знаеш ли, едно от най-ценните ползи, която аз извличам от постите, е самоуважението. Факта, че аз съм била способна да направя тази грижа за себе си, факта, че аз съм била способна да не се изкушавам от някакви неща. Сега ще ми кажеш, ама как да не се изкушавам, като аз имам вкъщи семейство и те всички ще хапват другите неща. И аз имам. Всеки ден аз приготвям за дъщеря ми храни, в които има всякакви млечни продукти. И повярвай ми, когато съм се настроила, това по никакъв начин не ми пречи. Така че не ми пускай тази работа със самате всички други в къщи ще ядат някакви неща, които ще ми миришат вкусно, а пък аз няма да мога да ги хапвам. Това е въпрос на настройка. И когато човек истински се настрои, повярвай ми, изобщо няма да му пречи дори да приготвя неща с продукти, които в момента не хапва. Поне за мен това изобщо вече не е проблем. Може би в началото така съм го усещала по някакъв начин, който ми е бил труден. В момента това, защото като всяко друго нещо, постите се случват със все по-голяма лекота. Всеки следващ пост е все по-лег, все по-приятен, все по-бързо се настройваш. Това е практика, като практиката на ума и емоциите. Не можеш да не успееш да избираш храната, която консумираш и в същото време да искаш да избираш да имаш положителни мисли. То изисква една и съща воля, едно и също умение да отстояваш решенията си. Така че уважението, прекрасно мило същество, което аз привнасям в себе си след всеки пост, може би това е една от най-големите награди, които получавам лично за себе си. Освен кожата, която се изчиства, освен лицето, което заблестява, освен лекотата във вътрешните органи и клетките, която неминуемо започва да се усеща, освен живеца, който започва да има в теб, защото когато даваш хубава храна на клетките и тялото си, тялото ти започва да кипи от живот. Ти консумираш предимно жива храна и тялото ти започва да я излъчва и навън. Тази енергия, която има в живата храна, тази прана, която има в живата храна, тя се предава и на клетките в тялото ти. Така че имаш време да се настроиш, да помислиш върху нещата, които си говорихме с теб през днешния ден, да продължиш днес и утре с практиката за прошка от понеделник до петък, включително следващата седмица, да си вземеш «Обичам и харесвам себе си». И ако решиш, разбира се, ако почувстваш, че това е твоята практика днес, ако почувстваш, че здравословното ти състояние го предполага, определено това е, което ти препоръчвам за следващата седмица. Нужно е малко настройка, нужно е малко така време, за да пренаредиш себе си и да направиш нещо наистина прекрасно, което на всичкото отгоре не изисква някакво, кой знае какво усилие, нито пък глад, защото всъщност поста по никакъв начин не е свързан с гладуване и лишения, точно обратното. Ще даваш само истинска и силна храна на тялото си.
Продължавай с нещата, които правим. Знам, че усещаш колко много добре ти влияят. За мен не е важно просто да ти хвърлям някакви практики. За мен е важно да ти дам една цялостна концепция на това как да се грижиш за себе си. Така че да обхващаш всеки свой аспект. Не само начин на мислене, но и физическото тяло. Не само света и нещата, които привличаш в живота си, но и вътрешните качества, които изграждаш. За мен е много важно да ти дам цялата концепция за живота и цялата грижа на всички нива, във всички твои аспекти, във всички твои пластове, която да правиш за себе си. Защото всеки един от нас не е плосък и двуизмерен. Всеки един от нас е многопластов. Всеки един от нас има различни свои аспекти. Имаме енергийно тяло, имаме емоционално тяло, имаме ментално тяло, имаме физическо тяло. И е много важно да се грижим паралелно за всичките си тела, за всичките си аспекти, дори за тези, които не можем да си представим, че се грижим. Тази истинска грижа, тази всеобхватност, която вярвам, че съм успяла да постигна за себе си, това е, което искам да предам и на теб. Не само едни хора, които изкуствено се стараят да бъдат позитивни и ходят ей така, то е изкуствено, то се усеща, то не идва отвътре, то не идва през вътрешната чистота, то идва през външната, през външната маска, която човек си слага. Когато човек е усмихнат и това идва отвътре, от здравото му тяло, от здравата му психика, от здравата му емоционална среда, тогава това се усеща и навън. Моята цел не е да направя така, че да ходиш ей така супер ухилен, което е прекрасно, естествено, и да слагаш някаква маска, а вечер да се прибираш вкъщи и тялото ти да изнемогва от изтощение. Моята цел е да ти дам една всеобхватна грижа на всички нива, малка, ежедневна, малка, но редовна. Ето това е нещото, което аз правя за себе си, защото пак се връщам на самото начало на нашия разговор, за да го завърша там, откъдето тръгнахме. Малките неща, които обаче правиш всеки ден за себе си, те са тези, които правят голямата работа, които имат силата да направят голямата промяна, които стават истински силни, защото всяко малко нещо, което ти го натрупваш в ежедневието, то дава тези качествени промени. Количествените натрупвания правят качествени изменения. Не е целта една седмица само да медитираме, само да се храним и после отново да се върнем към стария начин и да го правим повърхностно. Идеята е дълбоко да влезем във всички нива, във всички тела, които имаме, дълбоко да започнем да се грижим за всяко едно от тях и тогава цъфтежа неминуемо започва да идва заедно с пролетта. Защото в противен случай знаеш какво се случва. През пролетта, това е времето на най-силната депресия, времето в което хората най-много отслабват, времето в което хората най-много падат духом. А то би трябвало да е точно обратното. Би трябвало с разцъфването на пролетта, с идването на новата енергия, всички ние да започнем да цъфтим, да излъчваме, да светим и да заблестим отвътре навън. Ето това е, което искам да направя за теб и за всички нас. Ами, мога да ти пожелая да имаш един много слънчев ден, да прекараш много време на открито, да дишаш свежия въздух, да се видиш с прекрасни хора, ако имаш потребност от това, или просто да си помълчиш малко, ако имаш потребност от това, да продължиш да осъзнаваш отмахването картоф по картоф от тежкия чувал, с който си се нарамил. Да осъзнаеш, че заслужаваш да ти бъде все по-леко, заслужава живота ти да върви към все по-голям разцвет и цъфтеж. Нека да е, много обичам да ти го казвам, медено-меден, дъгично-дъгичен и истински прекрасен и този ден. Утре ще мислим за следващия. Вълшебен ден, до скоро!